Добре дошли в видеоканалът на Hobbycraft, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как да си направите този приказен букет в кашпичка. Първото нещо, от което имате нужда, е кашпичка, която аз запълних с пяна и виждате тя как се получи. Надигна се вътре в самата кашпа и ми образува тази основа, в която аз ще мога да забучвам своите цветенца. Знаете, може да ползвате и тези, които цветарите ползват, гъбите, зелените, но аз нямах такава под ръка и реших, че пяната е добър вариант да запълни кашпата, така че аз последствие да мога да си я набучвам по-лесно. Третия вариант, който може да използвате, е стиропор. Той също върши работа, или фибран. Също и от него може да бъде поставено вътре в кашпата, за да може да забучвате. Другото нещо, което правя, е да я осветя в зелено пяната, да изглежда като трева. Впоследствие, поставяйки цветята отгоре, тя едва ли ще се вижда, но въпреки това зеленият цвят ми харесва повече. Случайно, ако от някъде се подаде и се види основата, да не ми бъде тази жълта пяна и да ми грози цветето. Тъй като кашпичката аз имам от лято в предходната година и стои по рафтовете ми в офиса, реших, че няма да работя в жълти нюанси, а ми беше много лилово същия ден. И виждате, тук отцветявам с акрилна боичка кашпата, която предварително съм си направила в жълто. Сега съм си наумила да я преобразя в лилаво. За целта ползвам светла лила акрилна боичка. Тук няма значение марката на акрилните боички, с които работите. Важното е те да бъдат акрилни, обаче, разбира се. За да бъде по-цялостно видеото, заснех и частта, в която отливам. Отмервам си първо 36-37 мл вода, след което добавям цветната боичка, с която искам да си направя цветни отливки. Препоръчвам ви да използвате възможно най-тъмните цветове, с които разполагате, тъй като смесвайки ги с бялата смес, те така или иначе ще се превърнат в по-пастелени нюанси. Отмервам си 100 грама смес, която мисля, че ще ми е достатъчно за тези 4 кълъпчета цветенца, които искам да ви покажа как да си отлеете и вие. Време е да смеся сместа с цветната вода, която приготвих, и старателно да разбъркам, докато се получи еднородна хубава смес в този прекрасен лилов нюанс, с която ще отлея 4 маргаритки. Тук искам да ви покажа 4-те кълъпчета маргаритки и как се работи с подобни цепнати кълъпчета. Знаете, необходим ви е еластик, който завързвате веднъж или два пъти и обръщате около кълъпчето. Той ни спомага, сипвайки сместа вътре, да не се разтвори и да може да стане една безупречна отливка, след което напръсквам кълъпчетата с спирт. Другото нещо, от което имаме нужда, са ето такива клечки. Продават се по всякакви магазини, ползват се за барбекю. Аз ги цепвам на две, тъй като ще ми трябват по-ниски цветенца. Тези клечици ще бъдат дръжки на нашите красиви цветя. Продължавам, отливайки лиловата смес в нашите кълъпчета. Тъй като боичката я прави една идея по-гъста, виждате, тук си помагам с бъркалката, така че запълвам кълъпчетата някъде до половината. След като съм си напълнила сместа, потупвам и се старая сега вече тя да попадне навсякъде в кълъпчетата. Виждате, доста смело ги разплащам, след което взимам помощ от четка, с която ще разбъркам хубаво вътре в тях, за да може сместа да влезе навсякъде и те да нямат шуплички. Ето по този начин. Хубаво навсякъде, във всяка една тичинка разбърквам, така че да влезне сместа на абсолютно на всички ъгълчета, местенца, на които тя евентуално ще направи дупчици. Това занятие, колкото по-добре го направите, толкова по-красива отливка ще получите.
След като се убедих, че вече навсякъде е влязла смес, продължавам да допълвам кълъпчетата с нея, за да може да стигне до ръба, до който ни е нужен, след което ще поставим клечките, така че те вече ще си имат и дръжчици нашите цветя. Тук искам да вмъкна, че освен клечки може да ползвате, продават се едни телчета за цветя. Те също са добра идея, тъй като имат възможност и се огъват малко по-напред във видеото, когато набъчвам цветенцата. Пак ще обърна внимание, че съм ползвала и от тях. Също са добър вариант, при който да се ползват за дръжчици на подобни цветя. Там удобството е, че можете да ги местите и да местите тичинката на цветето в различни посоки, което понякога е доста важно, за да стои то още по-естествено. Следващото нещо, което правя, е да покрия кашпата още един слой лилово. Виждате, искам да получа хубав и наситен цвят, след което завъртам, за да покрия и дъното отново в лилово. Време е да придадем малко по-естествен вид на вече отлятите лаленца. Виждате, тук съм направила ето такива светлосянки, които и помагат тичинките да излязат на преден план и цветето да не изглежда толкова монотонно. Това, от което имам нужда, е малко по-тъмен нюанс в розовото, защото самото цвете ми е бледо розово. Взимам си малко боичка на четката и започвам с него да нанасям. Знаете, този вариант е вид състаряване. Правила съм го много пъти с кафеви нюанси. Тук е време да го направим в розово. Идеята е тъмната боичка да остане само по сгъвките и гънките на цветето, така че то да изглежда малко по-естествено. Повечето боичка, разбира се, изтривам с мокра кърпичка и се получава ето този красив нюанс. Продължавам да го правя до момента, в който сметна, че ми харесва и че така искам да остане моята отливка. Виждате, колко повече го цапам, толкова по-красиво се получава. Ето по този начин имам вече едно малко по-шарено цветенце и не толкова скучно и се доближавам максимално до естествено. Правя същото и с лиловите цветенца, пак само на връхчетата, леко докосвайки с четката и им придаваме тези по-тъмни нотки, при което те стават още по-сладки. Време е да погледнем 4-те маргаритки, които отляхме в лилово и да ги извадим от кълъпчетата. Първото нещо, което правя, е да махна ластика, след което разтварям леко и изваждам. Ето е втората маргаритка, виждате, махаме ластичето и леко разтваряме в страни, така че внимателно, за да не изчупим вътре тичинките. Въпреки че са готови да бъдат извадени от кълъпците, те все още трябва да поизсъхнат, за да станат здрави и да не бъдат толкова чупливи. Същото нещо правя с третата, последствие и с четвъртата маргаритка. Ето е нея. Между другото, те са различни размери, затова са като сет и стоят много красиво. Ще видите на финала на видеото колко красив букет се получава. Дори само с един сет закупени кълъпчета вие можете да правите толкова много разработки, така че обязателно опитайте да направите кашпичка, дори било тя и не за продаване, и за ваши близки, и за поводи, и така нататък. Следва, може би, най-сложната част от цялата работа до тук, а именно да набучим тази зелената, която сме решили да използваме. Аз казвам, че е най-сложна, защото наистина да се направи една красива туфа, която да изглежда много добре, се изисква доста бучене. На мен цялото това бучене ми отне повече от половин час, тъй като имам болест на симетрията и за мен една туфа трябва да изглежда много симетрично,
от към цветово оформление, от към визуално, от към големи и малки елементи и така нататък. Определено това най-много ме затруднява пред цветята, но не спирам. Няма край, защото финала пък винаги се заслужава. Ето виждате, тук слагам, вадя, размествам и това, което съм заснела, може би едно от всичките видове размествания, които направих в рамките на този половин час. Така че в финалния изглед тя наистина да ме удовлетвори и да изглежда така максимално истинска, доколкото е възможно, разбира се. Слагам си успоредно розови цветенца, след това по-бледо розово, след това пак вадя, слагах и така нататък. И тук виждате тази дълга история, до която мисля, че накрая ме удовлетвори, да, като цяло. Ето тук ще ви покажа едно от тоалетата, което е отлято с телче. Много е удобно да се ползва телчето, освен че е зелено и това ще придава още по-красив вид, тъй като понякога, поглеждайки отстрани, клечките се виждат. За мен телчетата са много добър вариант, въпреки че една да е по-скъпи, разбира се. Но ако намерите такива и впоследствие решите и с това да се занимавате, според мен ги правете с телчета. Много е удобно, тъй като може и место навсякъде. Виждате, почти на финала съм, вече харесва ми това, до което стигнах. Сега обаче започна да ме дразни зелената, която отдолу много ми стърчи. И съответно има празни места, продължавам да запълвам с нея. Въртя си секцията, оглеждам си я постоянно и се чудя какво да й допълня, така че тя да ме удовлетвори на финалния вид. Сега реших, че трябва да завърша панделка. Панделките са добър вариант в тези разработки, приятели. Обязателно използвайте дантели, близки цветове до декорацията, с която работите. Виждате, тук не беше от най-сполучливите ми панделки, така че отрязах я, но след малко ще видите, че съм я завързала и залепила по друг начин, защото това не беше моята визия, която исках да постигна. Отрязвам, подгъвам. Да, поглеждам. Да, не е зле, но ето сега пак зеленото ми идва една идея от повече и сякаш стои много, как да кажа, много изкуствено поставено там. Трябва нещо друго да добавя, за да изглежда още по-небрежно. Ето тук помагам си с звездния прашец. Проката, който предлагаме също, знаете, много красиво стои по цветята, сякаш там е минала пчеличка и оставила своите следи. Много красиво. Обязателно го ползвайте, приятели. Да, до някъде ме удовлетвори това, което направих. Мисля, че изглежда добре. Изглежда добре, да. Мисля, че се получи на финалната права. Надявам се и на вас да ви харесва. Не забравяйте да ни подкрепите с лайк. И на финала искам да покажа панделката, която отрязах. След това вързах друга и го направих два пъти. Т.е. веднъж направих възелче и след това панделка отделна, с която залепих и леко подбутнах навътре. Виждате, така се получи много по-добре.